Още една световна премиера на щанда на Volkswagen в Женева. Второто поколение на Touareg е построено върху платформата на новия Porsche Cayenne. От това са настъпили някои промени в основните габаритни размери. Дължината е увеличена с 43 мм и е вече 4,80. Широчината от 1,94 е без промяна, но височината е намалена с 20 мм. Междуосието е увеличено с 40 мм, достигайки почти 2,90. Обемът на багажника е от 433 до 1555 литра, а собствената маса е намалена с повече от 200 кг. Екстериорът на автомобила е претърпял сериозни промени. В предната част виждаме нов широк преден капак с ярко изразени ръбове, нови фарове с дневни LED светлини, нова радиаторна решетка с две хоризонтални хромирани ребра и нова броня с по-големи отвори за въздух. Фаровете за мъгла са разположени много ниско долу. Учудващо решение за автомобил от този тип. Нови са всички странични панели, а отзад също има нова броня и стопове от светодиоди. Двигателната гама на новия Volkswagen Touareg има две дизелови и едно бензиново предложение. Познатият 3-литров V6 дизел е модернизиран. При запазена максимална мощност от 240 конски сили и 550 Нм максимален въртящ момент, средният разход е намален с 1,9 литра, достигайки 7,4 на 100. По-ниски са и емисиите на въглероден диоксид – 195 грама на километър. Максималната скорост на движение е 218 км в час. По-големият 4,2 литров V8 дизел е нов. Максималната мощност е 340 конски сили, а максималният въртящ момент 800 Нм. Неговият среден разход е 9,1 на 100, а емисиите на въглероден диоксид 239 грама на километър. С него максималната скорост на Volkswagen Touareg е 242 км в час. Бензиновата версия се задвижва от познатия 3,6 литров V6 FSI мотор с максимална мощност 280 конски сили и 360 Нм максимален въртящ момент. Той също е модернизиран и вече разходва само 9,9 на 100 при емисии на въглероден диоксид 236 грама на километър. Бензиновият Touareg се ускорява от 0 до 100 за 8,6 секунди. Всички версии се оборудват с 8-степенна автоматична скоростна кутия. Базовата версия 4Motion е оборудвана с торсен диференциал. Той се управлява от електронна програма, контролираща работа на системите ABS, EDS, ASR и Hill Descent Assist. Вече се предлага и по-скъпа версия на задвижване, наречена 4X Motion. При нея вече има монтирана система, предлагаща избор между режими на управление асфалт, извън пътя, понижаващи предавки, блокиране на централния и на задния диференциал. Промени са настъпили и в интериора на Volkswagen Touareg. Всичко е станало много по-модерно и по-функционално.